Здравейте, хора, на още правим клипче. Аз съм Бор Парбея. Днес ще играем на една нова игра, където е Пепа Пик. И сте забляши. Хала, Пепа. Много си на... Много си нарисувана. Choose someone to play with. Me or George. Пепо? Да, Пепо. Тя има по-различни неща, ще кажа. Да, тя има пора. Балони! Ох, трябва да си за... Пепо, смееш ли се? Това си балони, хора. Като следи е опорът малко различно. Добре. Ям-ям. Воу, иска да го изя... Не! Окей, ще промениш друго. Вау. Си сбъркан в Тина. Е да го изтърям това? Как трябва? Помагай се. И така, хора. И да. Много я обичам да игра. Какво може да си направим? Аз искам рейнбоу. Вау. Вау. Аз пром... така да видим, кой ще стане. Какво ще стане? Какво ще стане? Вау! То става супер готино! Гледай! То става и все по-готино! Вау! Супер готино е! Гледай го! Вау! Цял кръг направих! Искам цялото да е в такова, защото... Ще е готино. Той започва друго. Справим пак на фицата и тук пак. Добре, не можеш. Да видим какво... Всички те видят какво съм това. Виж какво хубаво е. Ай, Пепа. Пепи. Добре! Ливка! Йей!
Не! Страх. Подиска си мено, искам да си имам едно аквариумче. Качка. Пепа. Не, не. Не. Добре, просто не искам. Искам си едно. Рибка! Ей! Не мога да се има в курса. Много гадни шуми. Не мога да говоря с теб! Уу! Яааа! Какво красиво стана! Но, но е харесано за това тази игра. Това не мога да се чуе. Показа Пепа! Добре. Аз искам да се върна. Но къщата им. Ало, Пепа! Най! О! Бейка, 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 бейка. Аз не мога. Аз стана. Няма слънце дори. Е, слънцето! И къде има погреба? О, няма звук. Май не мога да трея. О-о, не мога да трея. О-о, искам да трея. Не е честно. Змията.
си увикала. Оставаш да е по-голяма щата. О, цунами идва. Добре, хора, това е втори епизод на Ешка на Мърсо. Пепа, какво каза? Това смачваш епизода! Добре, айде. И хора, това бе... Айде смачваш епизода ми! Добре. Хора, това бе... Добре, хора, това бе този епизод на Ешка на Мърсо. Клинете ми към банката. Пойдем на гледа, хай, чао, хора.